Добър вечер, добър вечер, уважаеми зрители, аз съм Йов Ковричев. Днес на Никул ден отново сме заедно. Добре сте ми дошли, живи и здрави всички именици. С пожелание за здраве, щастие, късмет, много любов, щастие, лични и професионални успехи. Носете името си със здраве и гордост, бъдете живи и здрави. Поздрави от целия екип на Фен ТВ. На Никул ден ще бъдем заедно, разбира се, с много поздрави, готино настроение и хубава музика. Днес е вторник и както знаете, нашата рубрика Звезден гост отново е тук специално за вас, а днес при мен ще бъде момичето с ангелския глас. Веселото момиче на поп-фолка, само след броени минути ще разберете кой ще седне тук до мен, въпреки че съм сигурен, че вече сте запознати. Но мъничко търпение ще е необходимо. Аз ви пожелавам една много готина и страхотна вечер. Знаете телефоните за връзка, но ще може да се обаждате за поздрави и музикални желания след 20 часа и 45 минути. Така че заповядайте при нас, мили мои. Ние сме тук, аз и колегите ви очакваме за едно много готино и незабравимо парти. Скъпи приятели, озря момента да ви покажа кой ми е на гости днес на Никул ден, вторник вечер в Звезден гост. Както ви казах, ще може да ми се обаждате след 19.45. До тогава съм ви блокирал, защото имам да си разговарям с неотразимата, жената с ангелския глас, която може да разтопти всяко ледено сърце. Изключително съм щастлив да посрещна тук в нашето студио Емилия. Здрасти. Много ми е приятно. На мен също. Здрасти. Как се чувстваш? В какво настроение? Извинявай, не ставам, защото имам отзаден микрофон. Изобщо не се притеснявай. Искам да се чувстваш като у дома си. Тук Благодаря при нас... Винаги си ми добре дошла и се радвам и съм изключително щастлив, че най-накрая мога да посрещна Емилия в студиото. Колеги, покнете се от яд. Знам, винаги сте завиждали. Има много въпроси към теб и се радвам, че прие нашата покана и затова стартирам директно, тъй като са дошли на Facebook страницата, в Instagram и разбира се тук при нас в NTV. Първият ни въпрос е на Славчето Дончева, която пита... Първо ти пожелава нещо. Еми, желая ти просто да си останеш все така истинска. Желая ви цялото щастие на теб и на семейството ти, весели празници и само положителни емоции. В какво настроение те заварвам в този момент? Ами, в хубаво настроение. Аз много обичам преди празниците. Смисъл самата подготовка, украсяването на елхата. В къщи е една еуфория, така, понеже сме пълна къща с деца. И не само това, винаги приготовленията за празниците са много по-хубави, отколкото самия празник. Така че очаквам един много хубав месец, с много работа, с много усмивки, с така хубаво настроение, нали? Защото и хората са настроени за, не знам, за ако щеш един по-хубав период. Така че наистина съм в хубаво настроение. Дай Боже, новата година да ни е така хубава и по-позитивна и без болести. Дай Боже, наистина. Остава ли ти изобщо някакво време? Тук малко пренебрегвам зрителските въпроси, понеже аз много обичам да си питам някакви неща, които мен си ме вълнуват, а така или иначе сега си ми дошла, няма да имам друга възможност скоро, въпреки че аз съм достатъчно нахален, мога да се теканя всяка седмица. Остава ли ти някакво време за приготовления, все пак пълна къща, купища участия? В крайна сметка, кога го намираш това време, при положение, че трябва да бъдеш майка, любяща съпруга, изпълнителка, да ми дойдеш на мене на гости и изобщо като цяло как правиш организацията? Искам да кажа, че с годините станах много организирана. Смея да твърдя, че съм много дисциплинирана, знам във всеки един момент програмата си. Това ми дава една, как да кажа, една крачка напред, нали, да си планирам нещата по-рано, да бъда максимално с децата си, знам кога е моето време с тях, знам кога съм заета.
да кажем, както днес, нали, на 6-ти имам и ангажименти тук при теб, участие отделно, днеска снимахме една реклама, нали? В смисъл искам да кажа, че нещата при мен се случват не от днеска за утре, предварително си знам всичко нещата. Е абсолютно всичко е много строг график. Имам си и човек, който се грижи за това, разбира се. Много хора ми помагат това да бъдем точни с всеки един ангажимент. Така че това са важни неща. В годините те се изчистват и няма такъв хаос, както преди. Защото преди, като по-млада певица, си спомням, че може би и сега и при младите изпълнители е така. Когато нямаш опита, се луташ, става един хаос, не знаеш, нали, как да си подредиш времето. За нищо не ти стига времето, както съм слушала и аз съм го казвала преди години, когато така също беше хаос при мен. Не можех да си подредя времето и за нищо не ми стигаше. Сега, напротив, не мога да кажа. Доста организирана съм и знам какво правя всеки един ден. И разбира се, че има и неща, които се случват не по нашия сценарий. И трябва да се реагира. Разбира се, но вече като опитен човек знам как да лавирам. Колко години вече направи на сцената? Добре, няма да ти казвам, че съм израснал с твоите песни. Не, казвай ми, нямам проблем. Да. Аз съм, винаги това казвам, че никога не се връщам назад, не броя години. Не знам, може би 20, 21 и 2, не знам, нещо такова, но не ги броя наистина. И това ми е много така клиширано да кажа, примерно, вече съм еди колко си години на сцена. Няма значение колко години си на сцена. За мен е важно дали тук и сега правиш, работиш и хората, нали, те обичат за това, което правиш. Дали, разбира се, си актуален в този период. Това дали едно време какво е ставало и така нататък, това си е било за тогава. Младите даже не се интересуват, нали? Нашите почитатели, които са от много години, аз, разбира се, благодарна съм на всички мои почитатели, които още ме следят от самото начало на моята кариера. Но по принцип сега младите не се интересуват от това какво е било едно време, ма как е било и какво и колко години сме на сцена. Важното е тук и сега да бъдем актуални и да правим актуалните неща за тези дни, в които живеем сега. Знаеш ли, аз съм се замислял, че ти си един от изпълнителите, към който винаги има интерес. Благодаря. Има хора, които отшумяват с времето и на тяхно място се настаняват нови имена. Но ти за толкова години... Как успя да задържиш винаги интереса толкова фокусирано към себе си? Ами аз съм научила от всички хора, които така, ако мога да кажа, са ми преподавали музикална култура, че и то не само в бизнес средите, че всеки един успех иска постоянство. За мен постоянството, разбира се, че ражда успех винаги и това са ме научили моите, ако мога да кажа, учители по пътя на музиката. И смея да твърдя, че не съм спирала да работя. Да, като всеки изпълнител съм имала и върховете през пътя, по който съм минала, и съм имала и паденията, нали, които няма как, нали, не мога да твърдя, че постоянно съм била на върха, но никога не съм слизала пък на по-долно стъпало. Никога и съм... И аз съм го забелязал, затова те питам. Мисля, че съм успяла да задържа нивото. Пак казвам, че съм имала своите огромни върхове, като сега, нали, благодарна съм на песните, които направихме. И съм имала и своите затишия, нали, в кариерата, когато съм била бременна, когато, нали, съм се така отдръпвала за някакъв определен период и така. Ти пък излизаш в майчинство, обаче след това ударно се завръщаш и винаги изкарваш някакъв тотален хит. Да. Ами, така се случва. Смисъл и двете ми, отначало с Иван, то минаха вече доста години, но сега последните ми две бременности, тогава си спомням, че с Мира беше Калифорния, не можах да ходя на участие да си взема аплодисментите. Сега с Жоржина беше пък турбуленция, но смея да твърдя, че бързо така се много ударно върнах. Се завръщаш, да. Да.
За което адмирации наистина. Благодаря, благодаря. Това знам, че е екипна работа и това, че да. Ти си изпълнителя, знам, че да. Стои много труд и от твоя страна и от страна на колегите, които работят като автори на тези парчета. Но... Нашата работа е съвкупност от много хора. Не мога да кажа, че аз съм човека, който всичко съм направила. Да, аз съм лицето, което нали, всъщност представя крайния продукт, но зад кулисите стоят много хора, които ми помагат и екипна работа, вече сме се стиковали и смея да твърдя, че за това нищо случайно няма. Успеха се ражда, когато знаем какво правим и знаем какво искаме, всъщност и какво търсим. А не просто се лутаме и случайно нещо нали, е станало. Не е случайно, със сигурност. Продължавам напред с зрителските въпроси. Петър Гочев ме пита: защо си в предаване на Фен ТВ при положение, че си от друга музикална компания? Ами, много хора смисъл не следят и не знаят, че аз отдавна вече не си партнирам с Пайнер, въпреки, че имаме прекрасни отношения. На някои хора много им е странно как така сме се разделили, а пък имаме прекрасни отношения. Да, може съществува това, защото смятам, че нещата вече станаха такива, че нямаме нужда вече от продуцентска помощ. Сами вече така си движиме нещата, защото сега тази тема е дълга, няма да я засягам. Има много аргументи, които разбира се стоят на днешно време, но не искам да се впускам в тази тема. Да, много изпълнители вече си имат собствени YouTube канали, разбира се и аз имам такъв, Емилия Онлайн, той върви много добре, за което се радвам. Много добре върви, да. Да. Хвърлял съм по едно око. Да, благодаря и на всички, които мои субскрайбъри, които така харесват, коментират. И това ни дава всъщност куража да продължаваме без продуцентска помощ. Разбира се, Пайнер са ми дали много. Благодарна съм на Митко и Мария Димитрови за всичко, целият опит, всички песни, които сме създали. Всъщност те са създали името Емилия, за което аз... Разбира се, докато съм жива, ще благодаря и не съм от тези певици, които колкото минават годините, аз ще взема едва ли не да говоря лоши неща и така нататък. Това говори лошо за мен. Никога няма да тръгна да говоря лоши неща за някой, който е бил част от живота ми и ми е дал, как да кажа, основата. Аз мисля, че имали сме и хубави, и лоши моменти, разбира се, но в крайна сметка... В работния процес винаги е така, да, има. Благодаря ти, за което продължавам с въпрос на Стефан Недялков. Еми, за мен ти си певица от световна величина, от световна класа и си неповторима. Благодаря. Но имам и въпрос. Ако живота ти беше песен, коя песен искаш да е и защо? Задавали са ми този въпрос. Не съм, да, отговаряла съм на този въпрос. За съжаление, в моята кариера всички мои така емблематични песни са много, с много тежки текстове. Слава Богу, в живота ми нямам такива големи драми. Извинявай, че те прекъсвам, понеже майка ми е детска учителка и тя... не е голям фен на поп-фолка, въпреки, че е приела, че съм водещ в поп-фолк телевизия. Когато чу, че ще идваш, беше много щастлива и ми вика да ми пратиш една снимка. Може би ти си от всички изпълнители. Благодаря много. Една или две от изпълнителките харесва. Винаги ми е казвал: Емилия се изразява много добре и текстовете са и много хубави. Да, много държа на текстовете на песните. Смея да го твърдя с годините. Имам и по-закачливи песни, то не може, нали? Ние работиме по клубовете и бизнесът се премести в клубовете. Трябва да има песни за забавление. Признавам си, винаги съм си признавала, че този тип песни на мен са ми малко по-трудни. В студиото малко повече си играеме от сорта на паля 200 цигари, газа като Ферари, нали? И така нататък, но... Искаш да ми кажеш, че това да, по-трудно го пееш, така ли? Да, трудно ми е да... По-скоро не за пеене, а колкото да му придам тази енергия, нали? Моя глас е
и професионалисти са ми го казвали през годините, че моя глас е повече за балади, баладичен глас имам и баладите стават, както се казва, от воле и изобщо не влагам чак толкова труд. Е, да, но те те чакат 2 часа през нощта, да, в клуба. Да, 2 часа в клуба няма как, нали, да изпея целувай ме. Нали? Една много силна балада през годините, която си е останала. Да отговоря на въпроса, нали, защото не можах да отговоря. За съжаление, всички текстове се пее за едни тежки драми. Може би песента, която така отговаря на моята личност, моята същност, това е Смелите си имат всичко. Опитвам се поне. Разбира се, всеки човек има слабости, всеки човек има страхове и аз имам, разбира се. Но се старая да съм силна в трудните моменти, старая се да си давам кураж, защото имам деца, защото имам съпруг, семейство, майка, баща, които така се гордеят с мен. И да, и в трудните моменти просто и те ме подкрепят. И опитвам се да бъда смела и да постигам всичко с много труд. Това да не ти е и мотото в живота. Да, да, да. Изразяваме наистина. Този текст аз съм го така предизвикала, защото тогава на Росен му се обадих и му пратих някакви фрази и му казах: Роска, искам точно такъв текст. Той ме разбра брилянтно, понеже провеждаме така разговори преди да се напише един текст, и то дълги разговори. Тогава той много добре ме усети и в повечето случаи и да бях от гадните, нали, смисъл. Това са едни мои текстове, които са провокирани от мен и изразяват много, много самата мен. А добре, можеш ли да изпееш песен, която е комерциална, но ти не я чувстваш? Мога, да. Аз съм пяла. Турбуленция е такава песен. Добре, защо? Наистина ли това не мога да го повярвам? Защото този интерес, който предизвика Турбуленция, тук е в нашето предаване, е желана много тази песен и носи изключително купунджийски заряд. Аз знам, че ти имаш такива песни през годините. Историята на Турбуленция е... Ние тогава бяхме в Румъния да снимаме Джале. Да. На тръгване вече не само Джале, ние бяхме там и гостувахме на румънски телевизии, така както сега при теб, обикаляхме там доста. И на тръгване вече, когато заснехме всички интервюта, приключи нашата работа в Румъния, Кости, се качихме в нашата кола и Кости каза: сега ще ти пусна едно парче, дано да ти хареса. Той пусна парчето, още Флорин Салам беше изпял някакви вокали, си спомням. Суров вариант. Да, чисто демо, да. И аз още като го чух в колата, направо ми стана лошо, адреналин, нали, и казах на съпруга ми, викам, това парче е уникално. Нито знаех, че ще пея паля 200 цигари и така нататък и такъв текст. Пашев тогава ми помогна и с текста, с българския текст. И всъщност усетих, че това е хит. Не знаех дали ще му придам, нали, енергията, която трябва. Явно съм си свършила работата. Да, за мен беше така трудно, пак казвам, че тези песни са ми трудни, нали, да влезна като, понеже там влагаш повече енергия, не само енергия, трябва да си по-агресивен. Аз нямам тази агресия, нали? При мен трябва да някой да ми я предизвика или да ме ядоса, или нещо на спаринг. Но пък вижте, може и да имаш тази агресия, защото пък това, значи, се превърна в... То се учи. Нали, аз не казвам, че не мога да се науча, уча се с годините, но казвам, че много влагам, за да се получи крайния продукт. Скъпи приятели, на Никол ден аз съм в компанията на очарователната Емилия, която ми е на гости. Можем да си изкараме 4-5 часа без абсолютно никакъв проблем. Колеги, някой пълнил ли е шарана тази вечер? От всякъде. Оставаме след предаването. Еми, абе, то хубаво, Никол ден, ама ние не отправихме, да, абсолютно никакво пожелание. На много хубав празник сте ме поканили, благодаря ви. Да поздравя всички именици, всички именички. Аз имам една голяма фенка, Николина. Имам роднини, един мой роднина от Гълъбово също. Искам всички в момента да не ги изброявам. Николета Лозанова. Абе, много приятели имам. Ами, вайти... То с тази работа, да, много приятели.
приятели имам. Поздравявам ви всички, обичам ви. Най-вече ви пожелавам живи и здрави всички, които ни гледат. Да не би да е Николина Кирякова, голямата тифенка. Да, виждам, че има въпрос от нея. Може ли да изпее на живо един куплет от балада, която тя прецени? Мога да. То ти, ако не можеш, такой кралицата на баладите. Ники Скерлев, да. Много приятели. Сега, ако взема да се сещам, да. Ами да ги поздравя, да, с една хубава балада. Аз знам, че Ники харесва Птица бяла, така че ще я поздравя с тази песен. Защо ме излага? Да не е ми Стамбулова мина от седмица да я пяла и аз сега да я пея. Че ме обичаш, звенчилото бяло ти друга дари. Честа си ти дадох и дума за вярност, а ти ме остави да роня сълзи. Няма кой да ме прегърне, ти далече си сега от мен. Птица бяла, аз ще се превърна, ще летя в твоя сватбен ден. Да имаме повече време за въпроси. Разкошна, както винаги. Много благодаря. Ти благодаря. И предполагам и Николина ще е много впечатлена от това. Тя е слушала тая песен по участие, слушала, но да, в студиото не е слушала. Има ли такива фенове, които идват на много твои участия? Имам постоянно такива фенове. Даже има едно младо сладко момиче, Билянка се казва, постоянно тормози нейния баща да я води на мое участие. Тя е супер сладорана и да. Тоест тя няма... Николина си идва от Франция само и само за да дойде когато може. Изобщо такива почитатели, които наистина живеят с мен, как да кажа, отделят от времето си. Това е сега, знаеш, в тези трудни времена. Това е много... Как да кажа, много съм благодарна, защото това е отдаване на мен, нали, на творчеството ми, на това, което съм направила и оценявам го. Даже понякога ми се струва, че дали съм им обърнала вниманието, което е нужно. Никога не мога да им върна жеста, който те правят към мен, защото са активни и в Инстаграм, в Фейсбук подкрепят ме постоянно, за какво ли не, защитават ме някой път, ако някой, нали, едва ли не, ако ме обиди. Това са важни неща, така че благодарна съм им, че толкова години, нали, стоят зад гърба ми и каквото и да се случи, и каквото и да направя, дори и грешка в кариерата си, те казват, страхотно е, уникално е. Като каза грешка, има ли някой проект или нещо, което си сметнала за грешка наистина? Да. Издала си нещо и после си казваш, но да, никога няма изпя? Да го споделя. Така ли? Еми сега е момента. Никога няма да го споделя, защото, нали, знаеш, призната грешка е грешка, но не призната не е грешка. Много хитро се измъкна и не съм доволен, но добре, продължавам напред. Давид пита, ще има ли скоро нов албум? Аз мисля за това, понеже сега издадох албума си, последния си албум Акула, на флашка. На флашка, мисля, да. Че ти оставаш ли единствената? И която... на флашка, и на диска, ми в поп-фолка мисля, че да. Иначе имаше някои поп-групи, които да, пробваха и те с флашка. Това не е толкова важно, обаче. Имам предвид, че сега времето много се промени и за албумите вече качили... Да, най-големите ни фенове държат на тези неща, но аудиторията, голямата аудитория, нали, която в момента ни слуша и ходи по участия, те не държат толкова на това. По-скоро ми се иска нещо иновативно пак да измислиме. Мисля в тази посока, мислиме екипно в тази посока, да бъде дали онлайн албум, дали... Не знам, не искам сега да си споделям идеите. Ще помисля на това, мислиме на това и ще видиме какво... И ще го обявя, разбира се. А има ли ги още... спомням си преди години, в моя град имаше хора, които трепетно очакваха да пристигнат картички, плакати, разписани. Има ли го това нещо въобще?
Картички и плакати вече не се правят, защото всичко е в интернет пространството. Всеки, който иска на снимка на Емилия или на някой друг мой колега, може да си разпечата, може да си намери в интернет хиляди снимки. Имам, разбира се, плакати, имам и картички. На най-големите си фенове подбираме и пращаме колекция от и не само, който желая, разбира се, имам интернет-магазин. Но искам да кажа, че тези неща някакси останаха на по-заден план и за най-големите фенове, които си правят някаква колекция. Да, защото аз изпомням, че са редяли и то много дълги опашки. Да. След дадено участие, да. Примерно ние като сме били в малък град и там се нареждат едни километрични опашки, да. И чакат изпълнителя да им се подпише на тази картичка, на този плакат. Аз малко хванах от това време, но знам другите изпълнители, които моите колеги, които започнаха малко по-рано от мен, знам, че имаше някаква истерия. Истерия беше това, да. Наистина беше така. Да. Еми, значи ти си хванала малко и от по-старото и вече си действаш в... 22 и 21 да. Век. За голямо щастие. Преди и сега. Така, опитала си от всичко по-малко. Даниела Марковска пита, ще направиш ли нов народен албум и дует с Камелия? Дует с Камелия. Между другото, с Камелия, понеже сме така, смея да твърдя, доста близки, сега последно време и тя е много заета, и аз съм много заета, и деца, и ангажименти, и така нататък, не ни е останало време, даже лятото се чухме и се оговорихме да се видиме, говорили сме по този въпрос, по тази тема, да правиме нещо заедно. Винаги, когато почитатели през годините са ме питали за разни дуети с мои колеги, винаги едно единствено нещо стои в това да направиме песен. Просто трябва да се появи хубава, силна песен, защото както тя държи на кариерата си и аз също, всеки се старае в момента да не пуска еднодневки, а да се пускат хубави песни, които да останат. И това е водещото и при мен, и при нея, така че ако се появи хубава песен, разбира се, че аз съм отворена и нямам нищо против. А другия въпрос, за народен албум. За народен, точно. Много така. Съм за народен албум. Народен албум със сигурност ще има. В момента правя подбор на народни песни, оправям права и така нататък, но със сигурност ще стане бавно. Надявам се през новата година да е факт. Пожелавам ти го от сърце. Благодаря. Като заговорихме за фолклорен албум, аз обожавам как пееш фолклорно. Благодаря. Има ли възможност... Аз и това съм завършила, така че... Да поздравим всички именици с нещо за Никола. Това, ако искаш го помисли, не казвам да е сега в този момент, но предполагам ще ти излезе в главата нещо, което е за Никола. Ако си готова, още сега можем да го направим. Ако не, ще ти дам въпрос време. Добре, давай въпрос време и... Така, вече ми е дошло, но няма значение. Бях сигурен, че си подготвена. Ще има ли нова песен и ако да, кога да я очакваме? Нова песен, съм готова с новата песен. В момента работим по клипа и не мога да се ангажирам в момента с да кажа дата, но да, в най-скоро време ще излезе един много специален проект за мен, защото е свързан така с... Една песен, която подготвям от 5 години, до сега я обработвахме, пак правихме промени. Изобщо един дълъг, дълъг процес. 5 годишен процес. Най-накрая, да, песента е вече завършена, така че със сигурност, с голямо удоволствие пред вашите почитатели ще дойда и да я представя. 2022 или 2023? 2023, със сигурност. 2023. Да. Скъпи приятели, на Никол ден зона за поздрави продължава. В рубриката Звезден гост е неотразимата Емилия, която ще ми попее, защото ми обеща. Днес е Никол ден. Подготвихме ли вече една така готина фолклорна песен да ми зарадваш сърчицето? Тук си ме хванал днеска. Давай, така че заповядай, аз просто ще се наслаждавам. Ако искаш до 9
до 8 часа може да ми попееш, аз ще стоя тук до елхата като коледен елен. Да ти донесат само шаранче и нещо. Колеги, постарайте се, ако обичате. Да, надявам се всички, които ни гледат, да имат така хубави... Суфри. Суфри, да. Хайде! Имала майка едно мичедо, едно мичедо Никола. С очи звездици, с лице трендафил, левенто чедо на мама. Никола. Пирински сокол. Никола. Пирински юнак. Много ти благодаря. За всички именици на здраве. На здраве на всички, които ни гледат. Много ти благодаря, Емилия, за което... Поддържате ли връзка с Галена и бихте ли направили дует? Е един от следващите въпроси, подготвен и изпратен от Габи Наск. С Галка се чухме сега, даже преди няколко дни, буквално тя ми се обади служебно, говорихме по работа. И между другото се чуваме от време на време, тя също е много зает човек и да, не сме се виждали от доста време, но чуваме се от време на време, разменяме си снимки на децата и така, в смисъл, в добри отношения сме. Разбира се, пак казвам, хубавата песен, когато се появи, смятам, че много песни в живота ми са идвали и са ме намирали. Винаги, когато съм правила дуети, по някакъв начин се случват нещата между нас, колегите, така че нищо не е изключено с никой от колегите си, нямам някакви конфликти, дразги, така че абсолютно е възможна колаборация с всеки един изпълнител, особено пък с Галка, ние сме много близки от години, така че не е изключено да направим нещо хубаво. Знаеш ли, аз си спомням, може би и да греша, но един от дуетите ти с Тони Стораро не беше ли през годините онази топла свръзка между... когато имаше разделение между музикалните компании, защото си спомням, че Алисия и Константин направиха един дует, след което и Питбула с Тони Стораро стана тотален хит и още не беше толкова прието някакси изпълнители от различни музикални компании да се събират за дуети. Тук ще кажа, че благодарение на Ненчо Касамов и на Митко Димитров нещата се случваха с тяхната благословия и с добрите им намерения. Двама изпълнителя, защото ние изпълнителите не се интересуваме от кои компании сме, ние сме подвластни повече на музиката. И някак си, когато дойде хубава песен, пак казвам, защото това е водещото за всеки един изпълнител, когато се появи хубава песен, не ни интересува ние от кои фирми сме и кой на какво рубува и така нататък. Така че тук благодарностите са към Ненчо и към Митко, защото тогава са дали съгласието си и добрите намерения да правиме музика. Няма значение колко е компания. И се получи наистина една много готина песен, която и до днес се пее и се поръчва. Гергана Фенс пита, ще направи ли нови песни от Токича след завръщането му? Много интересно. С Токича контактуваме от вече доста години. Той не искаше да се завръща. Сега има индикации, че той продължава да се занимава с музика. Може ли да разкаже за сантимента си към песните на Румяна и да разкаже някоя конкретна случка от запознанството с нея? Лека и пръст, че я споменаваме. Лека и пръст оставила е наистина големи хитове. Мога да махна слушалката вече за... Зрителя, да. Лека и пръст и нямам честа да познавам Румяна, иначе смея да твърдя, че съм израснала учила съм се от нейните песни. Познавам дъщеря и, защото тя идваше на мое участие, аз пеех един микс на участие на Румяна, нейни песни. Много мило момиче и така смея да твърдя, че
има някаква визуална прилика даже. И се радвам, че така дойде, обади ми се на едно мое участие. Стана и мило, че пея песните на майка и... И така, иначе нямам честа да я познавам лично, честно казано. Аз тогава съм била доста и малка. Когато тя твореше, аз още не бях известна. Колкото и да ми е приятно да съм в твоята компания, тук имам едни хора, които не спират да говорят и изключително много ме дразнят. Пожелания към всички твои фенове, към всички празнуващи, към всички, които ще посрещнат коледно-новогодишните празници, изобщо към цялата аудитория, която ни гледа в момента. Ами... Аз най-често и това съм разбрала в живота си, че всичко друго се постига с труд и с постоянство, както казах и в самото начало. Бих искала да бъдеме живи и здрави, бих искала да бъдеме по-позитивни и по-добри. Как да кажа, много последните години много така трудности за всички семейства, приятели около мен, и сигурно и хора, които ни гледат в момента. Наистина тази 2023-та се надявам да едно така процъфтяване, нещо хубаво да се случи, да не се говори по новините за войни, за пандемии и така нататък, а да се говори повече за музика, за изкуство, да бъдеме по-креативни, да създаваме и наистина, пак казвам, да се подкрепяме българите, и да бъдем по-задружни. И аз ти желая от сърце на теб и на цялото ти семейство много любов и сплотеност, много щастие. Мерси, благодаря ви. И всичко най-добро.